Човек притеснил ми, въобще не се разбира с тези жени, не е му пита ти, значи... Какво ще имаш ти интерес да познаваш това? Спокойно, бе. И какво ще правиш, какво ще кажа? Спокойно, нали ти казвам, ти можеш, аз ще ти помагам. Взимаш тази слушалка, ти казвам поне какво говориш, сваляш и е твоя. Готов ли си? Да, чувам те. Не, те спити на твоя. Питай как се казва, кажи, как се казваш? Ценко. Не, ти бе споданяк, питай я нея. Ти не се казваш Ценко, нали? Кажи, че е по-хубаво отколкото на снимката. По-хубаво си на снимката. Ценко, питай я нещо, но само не я питай на колко години е. Още на колко години си? 15. Кога ги направи? Преди 3 години. Заспей да си кажа. Стига, толкова. Ти комплимент, кажи, че е хубава и няма никаква нужда от диети. Не ти знам диетите, ама както да гледам хубаво направиш една. Извинявай се бързо. Насвиняваш си бързо. Спокойно, бе, мъжки! Спокойно имам мъжки. Ама аз какво с тебе искам? Ценко, слушай внимателно. Питай я, кой отрасъл е, коя фирма? Къде си расла? В каква ферма? Кажи, че имаш сериозни, дългосрочни намерения. Питай, кога ще покажеш на вашите? Кога ще си покажеш гащите? Продължай, комплимент, да се справиш. Кажи, имаш гъста коса. Имаш гъстна коса. Чакай бе! Чакай. Кажи, че отива свиньо. Отиваш си свиньо.